Здравейте, аз съм Катерина Костадинова, PR и контент маркетинг експерт в Softuni. Днес ви представяме Илия Дакиев, който ще ни разкаже повече за своя професионален опит и каква технология предстои да преподава в новата цялостна програма. Здравейте, казвам се Илия Дакиев, общо взето занимавам се с JavaScript и web технологии от повече от 7 години. Общо взето това, което се занимавам, имам си собствена фирма, в която разработваме web приложения, като главно технологиите, които използваме, са съответно JavaScript с TypeScript и Angular за фронтенд, но време на време се налага да използваме други библиотеки като React, Vue и така нататък. И освен това съм Google Developer Expert от близо, не знам колко месец станаха, мисля, че около 7. И участвам в различни събития, организирам различни събития, свързани с развитието на JavaScript тук в нашата мила страна и така, общо ето. Такива интересни неща се занимавам. Благодаря ти. Можеш ли да ни разкажеш защо да изберем програмирането за своя кариерен път? Това е доста интересен въпрос. Лично според мен програмирането е нещо, което е доста интересно. Проблема е в това, че не много хора осъзнават, мисля, че всъщност е толкова интересно, защото не достигат чак толкова напред. Аз лично, по мой опит, в университета, когато започнах, наистина не бях изключително сигурен, че това е нещо за мен, но след като навлязах в детайлите, разбрах, че всъщност е изключително интересно и реално може да създадеш много неща. И общо взето, мисля, че освен, че е доста интересно, както знаете, е доста добре платено, така че мисля, че това са доста добри причини, поради които да изберем програмирането като за нещо, което да се занимаваме ежедневно. Другото, което забелязвам е, че като програмисти самият труд, който правим, доста повече се оценява от примерно други професии. Нали, не насякъде, но поне лично така смятам, особено ако сме добри. Но все пак трябва да кажа, че за да бъдем програмисти, наистина трябва да го усещаме това нещо. Няма как да се насилим, нали, да се получи. Просто не е за всеки. Но лично мое мнение. Добре, можеш ли ни разкажеш малко повече за технологията, която предстои да преподаваш в цялостната програма? Да, разбира се. Технологията се нарича Angular. Всъщност аз съм и Google Developer Expert точно в тази технология. Общо взето, за хората, които не знаят какво е Angular, това е една доста, доста хубава библиотека, която се разработва от Google, като идеята е доста лесно да може да създаваме web приложения, такива приложения, които върват съответно в браузъра. Идеята е, че създаваме различни компоненти и съответно различни, така се каже, обекти, които правят някаква комуникация между тези компоненти и съответно създаваме едно цялостно приложение, което ни върви в браузъра и съответно всичко става доста лесно. И другото, което е хубаво, е, че съответно Angular използва и TypeScript, което ни дава възможност нашия код да е доста, доста по-структуриран. И така, общо взето, това е технологията на бързо. Чудесно! Много ти благодаря за отделеното време, а на вас, скъпи зрители, пожелаваме много успехи в света на програмирането.